Възможности за стажове в Гърция, Кипър, Португалия и Испания презентира пред студенти от Висшето училище по агробизнес и развитие на регионите Агенцията за работа в чужбина Algos Work and Travel. Фирмата има партньори в различни европейски държави и оферира стажантски позиции за студенти и наскоро завършили. Предложенията са свързани основно с туризма, маркетинга и менеджмента, както и с информационните технологии. Стажовете са платени, но студентите могат да се възползват и от възможностите за финансиране по програма Erasmus+. Работодателите осигуряват безплатно настаняване и храна, както и заплащане по договаряне. Стажът е обвързан с обучението на студентите и на края на практиката си те получават международно признат сертификат. Подробности за условията обяснява Юлия Серединска, съветник човешки ресурси в Algos Work and Travel. Какви са вариантите, които ще предложите за студентски стажове и в какви сектори на нашите студенти? Thank you very much for inviting us. Of course, one more time, it's a pleasure to be here to visit your university. Много ви благодаря за поканата да ви посетим, да направим презентация пред вашите студенти за възможностите, които нашата агенция предлага. А ние предлагаме на студенти, младежи, също така и на скоро завършили студенти, възможности за практика, обучение и работа в чужбина в различни държави. Най-известните дестинации, които студентите предпочитат, са Кипър, Гърция, Испания, Португалия, но ние също така предлагаме и стажове в много други страни. В Европа, в областта на IT сектора, маркетинг, менеджмент, икономия. Споменатите дестинации Кипър, Гърция, Испания, Португалия са най-предпочитни в областта на туризма, тъй като те са и платени от работодател. Също така студентите имат възможност да получат и финансиране по европейската програма Erasmus+. Какви са условията? Каква е продължителността на стажовете? Четирите страни, Кипър, Гърция, Испания, Португалия, условията са почти еднакви. Стажовете на студентите са платени от работодател, те също така получават три пъти храна на ден, безплатно настаняване, отделно заплащането, което работодателя им позволява. Студентите също така имат възможност и да получат финансиране по европейски програми, каквато е Erasmus+. Накрая на своя стаж те получават и сертификат, който е международно признат от самата агенция, както и по програма Erasmus+. Условията в различните страни за стажове са различни, разбира се, като в другите страни условията по настаняване, храна и заплащане от работодател се различават. На някои места те не са заплатени от работодател, но за тези четири дестинации те получават най-добрите условия. Минимум продължителността на стажа се изисква да бъде 3 месеца, като за Кипър минимум е 4 месеца. А максимума може да бъде до 12 месеца по програма Еразъм. За останалите дестинации продължителността може да бъде различна между 3 и 6 месеца. Това зависи вече от самият работодател и от съгласието на студента. Стажовете на студентите са обвързани с тяхното обучение. Когато ни изпращаме студенти от Висше училище по агробизнес и развитие на регионите и те са изпратни по програма Erasmus+, този стаж е признат след тяхното приключване и той се вписва в европейското им дипломно приложение. А за останалите студенти, които кандидатстват, но самият стаж не е обвързан с специалността и с сферата, в която те се обучават във ВУАР, стажът също ще им бъде признат. Те ще получат международно признат сертификат, но той няма да се зачете като задължителна учебна практика и да фигурира в техният курс на обучение. Всички студенти, независимо дали заминават като част от обучението на тези стажове, те получават международно признание посредством тези сертификати, които се издават от агенцията. Всички студенти, независимо дали заминават като част от обучението на тези стажове, те получават международно признание посредством тези сертификати, които се издават от агенцията. В условията, които предлагат различните страни, са различни при самото кандидатстване, като за тези дестинации Кипър, Гърция, Испания, Португалия, изискването е предимно английски език, основно или средно ниво. С това ниво на английски те кандидатстват в нашия уебсайт и съответно биват одобрени от работодатели. За останалите дестинации изискванията са малко по-различни. Това вече зависи от естеството на работа и от самият работодател. Затова и кандидатстването чрез нашата агенция е лесно, тъй като студентите могат сами да
избират своето място според обучението, което те имат във ВУАР, специалността, съответно и нивото на владение на език. Студентите, които притежават различни умения в определена сфера, така наречения сектор Food and Beverage, така наречените меки умения на студентите и възможността да се справят в различни сфери в областта, в която практикуват, е желателна и тя се предпочита от работодателя, тъй като те имат възможност по време на техния стаж да извършват няколко вида дейности по време на тяхната работа. Т.е. на бар, в ресторант, да съчетават различни видове дейности и студенти, които умеят да вършат тези неща или които имат опит в тази сфера, разбира се, са високо предпочитани от работодателите.